Здравей, Дракон е тук. А днес сме в сървърът, в който може да видите, ще правя нещо като ревю. Няма никакъв сървъра и реших да се възползвам. С нас трябваше да играем, но тъй като той го няма, реших да направя нещо като ревю на този сървър. И може да видите, че аз имам Flip Knife и яко USB. Да, между другото спечелих нож скоро. Базикам се. В сървъра има скинчета. Доста от вас го знаят, които имат CSGO, разбира се. Цяло от сървъра е готин. Като напишем удивителна ЛС, да показва скинчетата, цъкаме едно. И в момента виждате Random Paint. Ето Random Paint, Umbra Hazard ми е вече USB-ното. Имам тук някакви Survivor Z, някакви глупости. То всъщност не е лош скин. Ама също може да... Ще се питате, някой от вас, които не знаят, ще се питат как по дяволите имам нож, като е само за скинове. Братче, пишеш удивителна Книфи Интр. И така, Default Knife, Survival Boy, Shadow Dagger, Huntsman, Karambit, Flip Knife, който съм аз, M9 Bayonet, който също е готин, Bayonet, Butterfly и Fashion Knife. В момента ще ви покажа M9 Bayonet. Ето го. Много е готин. Обаче аз съм повече към Flip Knife, тъй като той е моето бокче. И обожавам фейт на Flip Knife, тъй като е просто боже. А сега ще ви покажа друго. Може и на всяко едно оръжие да си слагате скинче, тъй като нямах пари в момента. Но и да ви покажа. А сега имам. И сега вземаме МК. И какво е МК-та ми е Hyper Beast? The fuck? The fuck човек, какво ти кажа? И вчера с нас отсъкахме в този сървър, обаче проблема беше, че когато цъкна F, аз не мога да гледам ножа или оръжието, което е малко шивано, обаче ножа си е нож, тъй че. Има сървъри, в които може да си гледате, но на мен не ми се занимаваш да търсям. И да, като цяло в момента ще разгледам мапа с нощето и с USB-ното, което също много ме кефи. Тук те базата, тук тауъра. Ото и тук където си кампите като патки. Тук където слизате като патки. И слизате и пак скачвате. И да, като цяло, як е това. Сега ще взема, като събера пари, ще взема нова VPN, да ви покажа как седят нещата. Сега VPN-то. Мога да се го направя зимов, както си искам мога да се го направя. И да. Много яко сървърчето. Обаче в момента може да видите, че при вас ще ви лагва. На мене въобще не ми лагва, но при вас ви лагва, тъй като съм с шибан тейл. Трябва да си купувам нов тейл и това ще стане следващата година. За жалост. Но, да. Тук една кокошка, която се опитва да троши и това, ще помогна, брато. Тъй като го кълве, това ще помогна. Опа! Така де, ние помогнах на тази шахтичка да я уби. Ама да. От време на време ме лагвам, но това е защото съм с шибан компютър. Между другото, не съм толкова зле с тоя комп, в смисъл, добър съм си пак. Представете си какво ще е, когато не ми лагва. Играя в Милениума, между другото тия скинове надъхват във. И когато веднъж играх в Милениума, тъй като аз съм стар, сгоре имаме Милениум, за разлика от някои други градове. Някои други градове няма все пак. И така, ходя в Милениума и тъй като скиновете надъхват, таковат, аз бях с P90
което спечелих от тония кейс, който видяхте. И нали спечелих 590 такова. 590 Elite Build. И когато го взех, играх на Casual, толкова се надъхах да направиш 4К. И беше много яко. Като цяло, първото ми 4К беше това, тъй като никога не съм правил 4К. Не, всъщност правил съм. Когато си помислях, че веднъж направих ейс и някой ми късна ейсчето, ми го къснаха. И като ми къснаха ейса, такова. Показва, че съм... Добре. Че съм направил 4К, а не че съм направил ейс. И някакъв ми късна ейса. Аз помислих, че съм направил ейс. Знаете ли защо? Защото всеки в чата ми пише: good job, my friend. Ейс. Всеки спамеше в чата ейс. Все едно съм разрешил да спамят ейс. Между другото, в CS 1.6 знам как да направя сервер, благодаря на Alex Games.bg, но в CSGO мисля, че пак ще стане нещо подобно, но не знам, може и да не. Обаче не знам дали сега ще влезе някакъв пич, но сега ще ви покажа. Fuck it, тук не може. Fuck it! Мисклик! Но и без това не можеш и АВП-та, така че... Момент, ще си купим някакъв пистол. На 5 села, не искам мънки бизнес, моето момче. Отиваме. Удивителна ЛС. Select Weapon, не Random Paint. Цъкате 8, докато не стигнете до всичко да ви е мъта. Б, Н, А, Б, Ц. Съто де. Сайрекс. Ако се направя 5 села на Сайрекс, 4. Въй, човек, адското седи. Адското седи, между другото. Обаче сега търся Monkey Business. Monkey. Който е най-якия скил за 5-7. Ето ги мътата, бе. Опа, пич влезе. Търся Monkey Business.